политиката е лоша, политиката е добра, политиката е каквато я направиш. Сега имаш шанс. Участвай в състезанието за евродепутати на телевизия Алфа и партия Атака. Спечели гласовете на публиката и замени за Брюксел да браниш националния интерес. Партия Атака предлага пълна свобода и пряка демокрация. Една листа за Европейски парламент, съставена от вас и подредена от вас, българите от народа. Всички младежи и девойки, навършили 21 години, може да кандидатстват за листата на партия Атака на сайта www.ataka.bg/избори. Автобиография и мотивационни писма може да донесете и лично в телевизия Алфа. Всяка вечер ще гледате на живо по телевизия Алфа в предаването Политическа академия как народът избира и класира кандидатите. Без партийни активисти, без досегашни фигури. Само нови и чисти лица. Път на младите. Мъдрост и напътствие от старите и опитните. Това е Политическа академия, випуск 2019. Чакаме ви! Добро утро, българи! Вие сте с сутрешния блок на телевизия Алфа. Аз съм Николай Михов. Уважаеми зрители, Политическа академия продължава. Днес ще бъде третата и съответно последна седмица, в която пред вас, зрителите на телевизия Алфа, ще се явят и кандидатите, които желаят и искат, разбира се, да бранят български интерес в Брюксел, чрез като, разбира се, първо преминат и Политическа академия на партия Атака и телевизия Алфа. Вие решавате кой от тях да продължи, вие избирате кой от тях да бъде и човека, който заслужава място в листата на Политическа партия Атака. Изминаха две седмици, през които се очертаха 10 фигури, които със сигурност попадат в листата на българските националисти. Остават още 5 дни, в които пред вас ще се явят и следващите нови лица в българската политика. Повече информация може да видите и на сайта на телевизия Алфа, Политическа академия, випуск 2019. Аз, разбира се, ви приканвам и за последната седмица. Гледайте телевизионния формат на телевизия Алфа, Политическа академия, випуск 2017, състезанието за кандидати за евродепутати. Евролистата на партия Атака ще се избира от зрителите на телевизия Алфа чрез SMS-и. Цената на SMS-а е без увеличение, според вашия тарифен план. Предаването Политическа академия випуск 2019 се излучва всеки делничен ден в минутите след 18:30. От 1 април беше първото предаване, а на 21 април е и последното. Линиите за гласуване за всеки участник са отворени от началото на предаването от 18:30, сега, например, в понеделник, до 14 часа на следващия ден. Победителите в всяко издание на предаването печелят място в листата на партия Атака за евроизборите и ще бъде обявен в началото на всеки следващ епизод. Финалната наредба на листата ще се осъществи чрез, възможно, най-пряката демокрация, каквато ни позволява именно телевизия Алфа да направим. И това е именно чрез SMS-вод, който ще се случи на 21 април. Тогава вие, драги зрители, ще и наредите съответно листата. На сайта на телевизия Алфа, разбира се, може да видите и да проучите всичките 10 кандидата, които до този момент са се явили и съответно са спечелили. Те се намират в графата на победителите, може да ги видите, а именно и част от тези кандидати днес ще бъдат гости в изданието ни на в това издание на Добро утро, българи. Днешното издание на Добро утро, българи, именно очакваме в минутите след 8:10 Емил Благоев, той е победител в ден 10 на Политическа академия. В минутите след 8:30 очакваме Радослав Иванов, той е победител в ден 9 на Политическа академия. И с тях двамата, разбира се, ще поговорим по няколко основни теми. Основните теми, които касаят България в рамките на Европейския съюз. Основните теми, които касаят самите българи в рамките на Европейския съюз. Ще потърсим тяхното мнение, ще потърса тяхната визия за управление. Новите политици в българската политика. Но в Брюксел и Страсбург. Да видим какво ще кажат. Нещо издание на Добро утро, българи. Ще си припомним едно ключово участие от вчерашното издание Неделник по телевизия Алфа. Там гост самото начало беше лидерът на партия Атака Волен Сидоров. Темата беше циганската престъпност, а именно какво се случи в Габрово и за какво предупреждаваше Сидоров години наред. Ще чуете коментара на лидерът на партия Атака веднага след кратките ни новини, веднага след минутите 7 и 10. Уважаеми зрители, пишете ни винаги на сутрин на alfa.tv.bg, както винаги може да ни намерите на страницата ни във Facebook. Добро утро, българи!
Лидерът на партия ДОСТ Лютви Местан е бил задържан за 24 часа заради тежка катастрофа, при която загина 6-месечно бебе, а други двама пострадаха. Срещу него все още няма повдигнато обвинение. Най-вероятно това ще се случи днес, ако бъдат събрани доказателства. Това реши окръжната прокуратура в Кърджали. Местан е в ареста в Кърджали. Направена е и проба за употреба на алкохол. Местан твърди, че е спрял на знака стоп. Преди това е бил откаран в болница, като лекарите са преценили, че не е нужно да остава под лекарско наблюдение. Припомняме, че инцидентът стана около 13 часа и 30 минути на разкола за село Загорско. При инцидента бяха ранени 9-годишно дете и 28-годишна жена. Те са откарани в спешното отделение в болницата в Кърджали. По първоначални данни до катастрофата се е стигнало, след като една от колите тръгнала да се включва на главния път в посока Гърция. Стана ясно, че в едната кола е бил лидерът на партия ДОСТ Лютви Местан. Информацията бе потвърдена по-късно от говорителят на прокуратурата Румяна Арнаудова. Местан е шофирал автомобила. Към този момент обаче решението за задържане на Лютви Местан е изцяло на МВР, защото не са приключили разпитите, уточни още Арнаудова. Задържани контрабандни цигари на гранично контролен пропусквателен пункт Кулата са 8 милиона и 400 хиляди. Това съобщиха на брифинг в Петрич главния секретар на МВР Ивайло Иванов и заместник главния прокурор Иван Гешев. На брифинга присъстваха и директорът на агенция Митница Георги Костов и директорът на главна дирекция гранична полиция старши комисар Светлан Кичиков. В камиона не е пренасено нищо друго. Цялата товарна част е била пълна с контрабандна стока. Камионът е спрял на влизане в България. На брифинга беше дадена повече информация за голямото количество марихуана, засечено на граничен контролен пропускателен пункт Златарево. Камионът е бил празен по документи. В дъното на товарната част от към кабината на водача имало тайник, в който били поместени десетки пликове с марихуана. Марихуаната е от Косово, висококачествена и най-вероятно е за българския пазар. Камионът е български с български шофьор. Селектиран е за проверка на рентген. Интересното е, че когато се е случило разпореждането за тази проверка, шофьорът е симулирал, че му е лошо, хоспитализиране в болнично заведение. Там той се опитал да избяга, но колегите са го задържали, каза Иван Гешев, цитиран от вестник 24 часа. Ивайло Иванов от своя страна припомни, че миналата година са били унищожени над 100 тона канабис в района. Това вероятно е предизвикало криза на наркопазара и се е налагало внос от чужбина. Характерното и при двата случая е, че има голяма степен на предварителна подготовка на осъществяващите тази организирана престъпна дейност през нашата граница. Действително са изработени така професионално тапите, каза шефът на митниците Георги Костов. И двамата водачи са задържани за срок до 72 часа. Работата по случая продължава. Млад мъж бе задържан в белгийския град Лавър, региона в Валония, по подозрение, че е планирал терористична атака. Това съобщават белгийски всекидневници, като цитират говорителят на Федералната прокуратура. Младият мюсюлманин, който вече е идентифициран, е отишъл в дома на баба си на 13 април, за да се сбогува преди да извърши нападение през идният уикенд. Говорителят Ерик Ван дер Сют потвърди пред агенция Белга, че 22-годишен е задържан от полицията за борба с тероризма и скоро ще се изправи пред съд, който ще реши дали да остане в ареста. При операцията бяха конфискувани лаптоп и мобилен телефон. Говорителят на прокуратурата не коментира какво или кога заподозреният е възнамерявал да атакува. През последните години страната все сериозни мерки срещу тероризма след серията атаки на джихадисти. Международният наказателен съд в Хага отказа да разследва американци за военни престъпления в Афганистан, които бяха разкрити включително благодарение на Джулиан Асанч. Това съобщи руският първи канал. С усилията на Асанч в пресата се появи информация за атаки на коалиционните сили срещу мирни жители в Афганистан. Става дума за почти 150 такива случаи, а загиналите в резултат на тях са стотици. В решението на съда в Хага се казва буквално следното. Цитирам. Въпреки, че има достатъчно основания за започване на разследващи действия, но от тогава е минало твърде много време.
През последните месеци Вашингтон оказваше безпрецедентен натиск върху Международният наказателен съд в Хага. Миналият месец Съединените американски щати наложиха санкции и забрана за влизане на територията на САЩ на лица, които инициират или участват в разследване и съдебно преследване на американските военни служители, именно пред съда. В Белия дом решението е посрещнато положително. Американският президент Доналд Тръмп заяви, че става дума за голяма победа. Припомняме, че в началото на месец ноември 2017 година прокуратурата на Международният наказателен съд в Хага Фату Бенсуда обяви, че е поискано от съдиите правомощие да започне разследване за военни престъпления, извършени в рамките на афганистанския конфликт, най-вече от американската армия. Основателят на Wikileaks, Джулиан Асанж, който беше арестуван на 11 април, след като Еквадор го лиши от убежище, сега се намира в затвора Белмарш, в юго-източен Лондон. Това съобщава агенция Франс Прес, цитирана от РТ. Медията уточнява, че затворът е със строг режим и принадлежи към категория А, с което е известен като британския Гуантанамо. Белмарш се счита за затвор за опасни престъпници и терористи, наричан още тренировачен лагер за джихадисти. Междувременно стана известно, че Асанж е готов да сътрудничи на шведските органи в случай на възобновяване на разследването срещу него за сексуален тормоз и изнасилване. Това съобщи в интервю за Sky News адвокатът на Асанж Дженифър Робинсън. Ще бъдем изключително щастливи да отговорим на въпроси, ако и когато има такива, каза още тя. Асанж е застрашен от екстрадиране в Съединените американски щати, където го очакват обвинения за разгласяване на секретна информация, способни да му донесат тежка присъда, включително дори и смъртна. Припомняме, посолството на Еквадор в Лондон предостави убежище на основателят на Wikileaks през 2012 година, след като Швеция му беше повдигнато обвинение за сексуално насилие. Арестът на Асанж е извършен по искане на американска страна. След задържането на основателят на Wikileaks, Джулиан Асанж, на 11 април последваха множество публични коментари на политици, журналисти и обществени дейци от цял свят. Изявление направи председателят на Съюзът на българските журналисти Снежана Тодорова. Пред сайтът на Съюза на българските журналисти Снежана Тодорова заяви следното. Свидетели сме на глобално и брутално престъпление срещу свободата на словото и информацията. Тежък удар срещу този носещ стълб на демокрацията е разправата с основателят на Wikileaks и разобличител на тъмните страни на политиката на суперсилата САЩ Джулиан Асанж, който бе по-късно арестуван в еквадорското посолство в Лондон. Тодорова подчерта, че по този начин е отправено безкрупулно предупреждение към всички журналисти по света, че всяко разобличаване на силите на деня ще бъде безпощадно наказано. А ако Асанж бъде осъден, следващите в списъка може би ще бъдат и медиите, които са тиражирали и коментирали разгласените от Wikileaks документи, заяви тя. По думите на Тодорова става дума очевидно за знак към всички възможни бъдещи източници на разследващата журналистика, а именно да мълчат. Задушава се самата същност на нашата професия. Обществото се лишава от основното му право да бъде информирано и критично към властимащите. Отбразва още председателят на Съюза на българските журналисти Снежана Тодорова. По думите й, тази агресивно налагана по света политика на диктат и насилие, на погазване на демократичните норми и на международното право естествено отекват болезнено и у нас, в България. Развързват се ръцете на онези тукашни обществени фактори и задкулисни сили, които и без това отдавна действат в този стил. Уважаеми зрители на телевизия Алфа, във вчерашното издание на Неделник гост самото начало беше лидерът на политическа партия Атака Волен Сидеров. Лидерът на партия Атака Волен Сидеров коментира и направи анализ на една изключително болна и чувствителна тема за българското общество. Става въпрос за циганската престъпност.
По тази тема ние не говорим от вчера. При тази тема не се повдигат въпросите от както станаха събитията в Габрово. Един криминален инцидент, в който отново се наблюдава етнически сблъсък между българи и роми. По тази тема партия Атака има изградена позиция от самото си създаване през 2005 година. Още във влизането на политическа сила, партия Атака в Българското народно събрание през всичките тези години сме предлагали редица проекти и решения за решаване на проблема с циганската престъпност. Всички политически сили, без значение от кой цвят са или от кое политическо семейство, са отказвали да приемат решенията и предложенията на политическа партия Атака, които слагаха край на битовата престъпност или както ние наричахме циганска престъпност. Всички те гласуваха въздържал се и против. БСП, ГЕРБ, СДС, който и да беше на власт, който и да е бил в Народното събрание. Случаят в Габрово е поредният подобен случай, поредният знак, който казваше, че ние бяхме прави и тези неща трябваше да се приемат. През годините, срещу партия Атака, срещу нашите предложения и виждания, ние получихме изключително много удари. Удари дори чисто и буквално, чисто физически. Не само чрез съдебни решения, не само чрез психологическия натиск, който се оказваше върху нас. Чисто и физически удари. Нанесохме заради това, че имаме концепция, че имаме програма за това как да се реши циганската престъпност в България. Ето днес, и когато случаят от Габрово се разразява, и то в предизборните месеци, каквито са тези сега преди евровота, редица политици, които години наред управляваха и които имаха пряк досег до властта и инструмента, с който те можеха да решат, те не направиха нищо. Когато ние говорихме за циганската престъпност и когато ние предлагахме решения, те мълчаха. Сега излизат всички тези, облечени чисто така, свободно, спокойно и говорят пред вас как те имали решения. Разчитат на вашата къса памет, драги зрители. Затова пък ние от телевизия Алфа ще припомняме за това пък. И господин Сидоров вчера в предаването Неделник припомни именно няколко подобни случая. Нека да видим коментара на лидерът на политическа партия Атака. Какво се случва в Габрово и за какво предупреждаваше Сидоров години наред? А какви по-големи събития от тези в Габрово тази седмица? При това за втори път тази година има междуетносни напрежения. Какво седи в генезисът им? Има ли втори план на събитията? И как трябва да реагират българите, гледайки това, което им показват мейнстрим медиите в България? С господин Сидоров ще анализираме това. Господин Сидоров... А какво стана в Габрово? Някой да. Знае ли точно? Какво се случи? В един и същи ден, по двете монополни телевизии, BTV и Нова, в едновременно в сутрешните блокове, дадоха кадри от един магазин, където трима души се боричкат. Коя е причината? Какво се е случило до сега? Има ли някъде информация какво стана в този магазин? Коя е причината да има бой? Аз обявявам до края на предаването 300 лева награда за този, който се обади в студиото на Алфа и ми каже какво се е случило, коя е причината тези нападатели да нападнат роми, да нападнат продавача в магазина Венцислав, не знам си кой. Криминално проявени пияни. Това е обяснението. Кой го доказа това? Кой каза така? Да. Значи много ясно искам да се разбере тук. Липсата на фактология и журналистиката без фактология не е журналистика. От няколко дни гледам по телевизиите задъхани журналистки, които показват хора, които се събират пред кметството в Габрово, пред полицията и не знам си къде. Някои от тях били реално криминално проявени, това го доказа полицията, носили оръжие в себе си, ножове, боксове, други били с регистрации за криминални прояви. Задържани, пуснати веднага, дори няма 24 часа арест. Така, сега, до тук какъв е на анализа на примерно вътрешния министър, на министър-председателя и на председателя на Народното събрание? Бих искал да чуя, защото става дума отново за напрежение, което напрежение имам чувство, че е режисирано. От кого? Как? Аз съм виждал много. Много пъти по улиците на София, по площадите на София, хора, които бяха извадени, насъскани, платени и крещяха, викаха, не знаеха също кого ги пращат, но знаеха кой им плаща. Нищо не казвам, само обяснявам. По въпроса за циганската престъпност. Тук пред мен са данни. Поне сега виждам много задъхани
и много възбудени коментатори, политици, не политици, всякакви, колко е лоша циганската пресма. Да, лоша е, разбира се. Само, че моя милост, когато говореше за това от трибуната на Народното събрание, нямаше ГЕРБ, нямаше БСП, нямаше ДПС, нямаше ВМРО, нямаше НФСБ, нямаше ВОЛЯ. Единствено Атака, Сидоров, аз, моя милост, от трибуната на Народното събрание 2009 година поисках да поне да се чуе името на съдията тогава, който пусна след 72 часа съдиста, изрода, убиеца на една 64-годишна жена. Тук нека да направим ясната разлика. Да. Не продавач магазин, който е с насинено око. Изнасилена, обезглавена с брадва, ограбени 100 лева от къщицата й. Учителка, пенсионирана, убита от един циганин в село Литаково, Ботевградско. За да разширя мисълта ви. Да разкажа какво става, защото много е къса паметта на някои наши политици. Сега гледам вице-премьери, Каракачавам се пъне по медиите. Аз не го видях тогава да се пъне. Аз не видях Валери Симеонов, не видях Марешки, не видях Цветанов, не видях Дариткова, не видях ДПС, кажи го този, Карадая, не видях Корнелия Нинова. Да излизат тогава, когато имаше такова зверско убийство, потрясаващо убийство. Значи да изнасилиш 64-годишна пенсионерка, да я заколиш, да обезглавиш с брадва и да оставиш трупа от двора и да се прибереш, да се привлечеш, да отидеш на сватба. Това е случая. След този случай, този действа с още двама. Въпросният 32-годишен убиец от ромски происход. Прибира се с още двама души. Те дори не са задържани, защото държавното обвинение ги бори за свидетели. Те били свидетели. Всъщност са съучастници в зверско убийство. Така, аз казвам името на съдията, който го освобождава от трибуната на Народното събрание, след което получавам следното нещо. Сега ще прочета, ще имаш малко търпение и зрителите ни, защото късата памет е лош съветник, уважаеми сънародници. Ето какво прави Софийския градски съд. Отсъжда и ме глобява, т.е. осъждаме този съдия, защото съм уронил престижа му. Тема номер две, колеги. Сега, чета. Решението на Софийски градски съд, с което съдия Любомир Крумов ме съди мен, защото съм му споменал името. Това е човека, съдията, който освобождава убиеца от Литаково. Чета. Решението на съда. Всеки е длъжен да поправи вредите, които виновно е причинил другому, за да налице деликатната отговорност е необходимо деяние, действие или бездействие, което е противоправно, да се извърши, да е извършено виновно, да причинява вреда другому. Това ще го спести, защото нищо не говори с много думи. Противоправността означава, че дееца с действие или бездействие засяга чужди субективни права. Аз съм засегнал субективните права на съдията Крумов, като съм му казал името от трибуната на Народното събрание. Забележете. Така. Магистратите приемат, че на Крумов са причинени болка и страдания, които са рефлектирали в личностната сфера на увредения. Понесъл е тежко деликатното поведение на ответника, което е довело до психически дискомфорт. Прекъснат е бил нормалния му живот, контакти с близки и колеги. Ищец е останал затворен, притеснен, омерзен, че е професионално опетнен. Аз съм го опетнил професионално. Не той с действието си. Увредена е била неговата професионална чест и личното достоинство и името му уважаван съдия. И магистратите са присъдили обезщетение в размер на 15 000 лева, които Сидоров трябва да плати на Любомир Крумов, както и 600 лева съдебни разходи. И след това убиеца, въпросния, този изрод, който убива и обезглавява с брадва 64-годишна учителка, е осъден на 19 години и 10 месеца. Как ги изчислиха тия 10 месеца? За мен ще е загадка до края на живота ми. Но 19 години, той ще излезе след 8-9. Това е 9-та година. Сега сме 2019. Той вече е излязъл. Протести имаше ли тогава, господин Сидоров? Нямаше протести, нямаше хора с качулки, без качулки, яки, с по-слаби. Не. Нямаше Каракачанов, нямаше Симеонов, както казах, Марешки, Карадая, Корнелия Нинова, Цветанов, Борисов. Никой от тях ги нямаше на терена. Бях само аз и в моето пледиране да се вземат мерки, защото тук сега ще прочета и какво съм предложил, аз не само посочих кой освобождава подобни убийци след две денонощия,
и след това кой ги осъжда на такава лека присъда, защото двамата му съучастници пък те въобще не са съдени за убийство. Те са съдени за грабеж, защото прибрали 100 лева от женицата. Да. А грабеж нещо, което е с ниска стойност. Те може да са минали с административно наказание. Тоест, те са свободни. Това е нашата съдебна система. Те са свободни много отдавна, а въпросният убиец, който още е главният извършител, не може и да излязал вече. За защото, добро поведение. Добро поведение. Две години, три години за две. При работа, да, ето ти ги 10 години са минали. Той вече е излязал, сигурен съм. Така. И сега аз предлагам в 2011 година в комисията правната и вътрешната с лято заседание, аз предлагам мерки. Промени на наказателния кодекс. С няколко изречения само ще ги маркирам, защото наистина хората не знаят. Къса има паметта и сега си мисля, че циганския въпрос, ако не е ВМРО, той нямаше да съществува. Не, той съществува много по-отдавна. И аз съм предложил следното. Разширяване пределите на неизбежната отбрана. Употреба на огнестрелно оръжие при защита на лична собственост, така както в Съединените щати, който ти влезе в къщи, да можеш да го застреляш и не ти търсят отговорност. Това е направо в Конституцията. Така. Конституцията. Също така, предлагам предприемане на закон за създаване на доброволните отряди. Това го предлагаме от 2005 година. За защита на собствеността, селскостопанска продукция, точно така от цигански нападения. Не се приемаше. И нито от Станишев правителството, нито от Борисовите правителства. След това строги мерки относно адресната регистрация и разтурване на незаконните гета по български градове и села. Това е 2011 година. Преди 8 години. Завишаване санкциите за неверни данни при адресна регистрация. Нещо много обичайно и сега в Габрово е същото. Промени в наказателния кодекс за въвеждане, забележете нещо важно, предлагам тук, въвеждане, връщане, т.е. на смъртното наказание за особено жестоки случаи на убийство, каквото е това. Не по принцип изобщо. За такива случаи. Да. И промени в законодателството за незабавно отнемане на имуществото на циганските барони. Тези, които виждате един огромни резиденции, но сега се занимават с апартаменти на политици, на държавници. Добре, хубаво. Нека. А тези резиденции, към тях кога ще посегнат? И така, тези предложения, само да кажа на нашите уважаеми зрители, сънародници, как са приети? Искра Федосова, благодаря господин Сидеров, други желаещи няма. Преминаваме към гласуване. Който е за, да гласува. Двама за, против, двама против, въздържали се 16. Предложенията ни, моите, не се приемат. Да. Партийно може ли да следващото ги... Следващото ще бъде 9-11. Може ли по партии да ги изборим? Не, кои партии гласуваха тук нямам против? В тази стенограма нямам кой как разбира. Но по спомен това са ГЕРБ, БСП, гласуваха като един и ДПС. Въздържали се. За са били, вероятно, двамата представители на Атака, съответно в правната и вътрешната комисия. Против са били, не знам кой, може би от ДПС някои. И въздържали се всичко останало. Тогава на власт беше ГЕРБ. Сега да кажем тук едно важно уточнение за тези, които не знаят как се работи в Народното събрание. Ако говорим за Европейски парламент, защото кандидати за Европейски парламент имаме, а в Европейския парламент често гласът въздържал се може да отиде за. По силата на тукашните обаче разпоредби на парламента, когато гласуваш въздържал се, какво казваш в този случай? В този случай блокираш. Възпрепятстваш приемането на моите предложения. Защото обаче, с толкова вижте, много... Финно, няма да кажат да, против. Да, не са против. Въздържава се. Те се въздържават. Това е обичайна практика при депутатите на ГЕРБ. Когато нещо не искат да го приемат, те се въздържат. По 60-70 души в залата. Въздържатели са. Така. Значи, аз говоря от 10 години по тия теми. Не само говоря. Предлагам промени законодателни. Апелирам. Посочвам виновни. Също, което получавам присъда 15 000 от... въпросния получил болка и страдания милия съдия Комо. Да. Дано да се оправи от тази болка и страдания. Говоря, вашите медии, господин Сидоров, вашите медии, тема цигани, изкарали сме видео тема цигани. Една кратка статистика, тази до която успях аз да се... Нямаше да протести, ти право питаш. Нямаше протести, нямаше разгневени хора. Тук става дума за зверско убийство. Защо Ботевград, защо не бяха, защо не се дигна този народ, защо не тия... Тези яки момчета, де сега виждам. Що не бяха? Къде бяха те? Дайте видео тема цигани, в което всъщност аз показвам какво.
сегашният вицепремиер Силов Каракачанов, който гледам, че нещо също се... И той нещо се обяснява. Защо не дойде? Тогава е бил с 10 години по-млад политик, пак лидер на ВМРО, да излезе или да каже: браво, Сидеров, ти си прав, съдята, защо го осъждате, че е казал истината? Няма, не получих защита от никого тогава. Конкретниката на това, което като и журналист сте правил чрез медиите си, в случая визирам само Алфа и вестник Атака. Колеги, ако намерите видеото, давайте да го пуснем. 50 репортажа в телевизия Алфа в периода 2005-2019. Вестник Атака и телевизия Алфа са отразили над 50 репортажа, 113 статии за циганска престъпност. Следващото по тема Цигани 2. Също това съм получил поне 4-5 така, дела за расизъм, за етническа мраза. Само много, много малка част от тях. Българи пропищяха от всекидневен цигански терор в Перник. Сега, тук важно уточнение. Темите к стоп-кадър, темите, които показваме, са отразявани само и единствено в телевизия Алфа и вестник Атака. Никоя друга тема не е отворила въпрос за тях. За далеч по-брутални от неясен бой с неясна първопричина в Габрово. Продължете кадрите. Циганин с верига би лесничей 2015 година. Роми потрошиха спешното в Криводол 2015. Цигани превърнаха... Тук няма битиви, няма нова, няма БНТ. Цигани превърнаха културна ценност в публичен дом. Продължаваме. Телевизиите си Роми мълчаха, пребиха българин в Италия. И политиците, освен мен, си мълчаха, защото нямаха... Цигани замерят с камъни автобуси в Димитровград. Включително кадри. 15 цигани тормозят 81 годишен мъж за пари. Цигани на протест не искат да работят, но чакат пари. За тези заглавия... Цигани пребиха мъж във Вара. Се разправяхме с комисия защита по дискриминацията. Държавна комисия, която може да... Тя играе парасъд. Разбираш? И там ти правят дело. Осъждат те, могат да осъдят на глоба. Там се занимавахме непрекъснато. Аз, колегите ми с заведени дела от някой, че бил засегнат от това, че приема са наричани цигани. Тук трябва да уточня много ясно, че МВР от може би от 20 години, може и повече, в МВР са забранили да определят етнически произход на извършители на престъпления. Това е просто забранено. Освен това, им нареждат при такива случаи да не проявяват много така ентусиазъм, както, например, при протест на Атака, нали, са ни блъскали с... Дайте тема едно. С щитове, с палки, с поли, не. Сега миличките полицаи свалили каските и щитове. Ще да се разплача просто, като слушах новините днес. Как свалили в знак на толерантност? Що не ги сваляха тия каски, тия щитове, когато ни блъскаха по улиците на София? И то с злоба, с истинска злоба. Да. И ни удраха и блъскаха възрастни жени. Аз, ако може да покажем тия кадри от митинг на Атака, да се види как бабанки на по 120 килограмови полицаи, тежко въоружени и с щитове, блъскат възрастни жени, дошли на митинг на Атака, законен митинг пред Министерски съвет, в който ние критикуваме властта. Аз ще помоля колегите действително да подготвят. Има една много основополагаща снимка. Комисар Муеров и господин Сидеров. Да, комисар този, Муеров. Подгответе, тя е само една изключително. Този човек е изключително показателна снимка. Той е тенденциозен. Той в момента води дело срещу мен. Също за това, че съм причинил болка и страдание. При този същия митинг, който сега ще покажем. Докато подготвяте тази конкретната снимка, аз ще прочета какво пише на 35-та страница. Забележете, далеч преди медиите да им се изостри толкова надлежно вниманието към темата циганска престъпност. Това е писано от 2013. 2013 година. Видеото е тема номер 1, планът Сидеров. Докато колегите, аз ще ги помоля още веднъж, да подготвят кадъра, който комисар Муеров е хванал по определен начин господин Сидеров. По определен начин, как със смъртоносна хватка. Точно така. Ти го определи тогава като специалист по бойни изкуства и фитнес. А през това пуснете видео тема номер 1, в което всъщност ясно показвам какво пише на 35-та страница. Разделът е глава вътрешни работи и ясно пише, забележете колко е актуално с днешна дата. В структурите на МВР има вътрешни директиви да не се намесват, когато цигански групи извършват престъпления.
А когато престъпник от цигански произход е задържан, да бъде освобождаван веднага. Това създава двойни стандарти в подхода към извършителите и води до саморазправа на български граждани. 2013 година. Ето сега го виждаме в Габрово. Да. Да. Както и много други случаи. Извършителите от цигански произход се пуснани веднага, супер, което предизвика недоволство спонтанно на гражданите. Но покрай спонтанното недоволство на гражданите се намесват и други, защото в тази... Да, ето това е... Това е Муеров, този е началник на тези части, които се занимават с улични мероприятия. Комисар Муеров. Да. Аз искам който ме е хванал с хватка, която според тебе е смъртоносна. Аз искам и предизвиквам зрителите. Съм жив, да, но... Зрителите, които имат достъп до интернет в момента, сега, да напишат в Google на английски Rear Naked Choke или на португалски Mata Leo, задушила В. Задушила В е хватка, най-разпространената хватка в бразилското жиу-джитсу, при която тя едновременно спира въздуха и кръвта към главата и е необходимо между 5 и 7 секунди, за да въведеш изцяло здрав човек в припаднало състояние. Значи тук искам веднага да поясня, че този нарушител на закона в случая, защото аз ще го съдя за това, изчаках да мине матилката да се изтече по темата. Това става в надфис. Този нарушител на закона в случая Муеров, комисар Муеров, няма никакво основание да ме извежда насилствено, тъй като аз не извършвам никакво нарушение. Да, да. И това е удостоверено и от прокуратурата. В момента той ме извежда от фоето на Витис, където аз и колегите ми и екип на Алфа питаме портиера дали познава едни хора, които би трябвало да ги издирва полицията. Ето това е... Това е толерантността. Да, това е съпругата ми, която е на... Тя дойде разтревожена, тя беше на 40 дни от раждането си с операция и нея също я блъскаха колегите на Муеров по нареждане на Румяна Бъчварова, тогава вътрешен министър, и Георги Костов, който пък беше главен секретар, сега началник на митниците. Да. Така, да, пак това са пак кадри от това незаконно извеждане. Но аз искам да извадите кадри от митинга на Атака пред Министерски съвет. Това е, може би... 2014-2015 са няколко митинга. Може би, да. Защото там имаше много ясно заснет кадър, в който тези полицаи, пак под командването на Муеров, на същия комисар, и тогава блъскаха с щитовете си възрастни жени, някои от тях бяха даже на инвалидна количка от тези жени. Да. Възрастни жени дошли от различни градове на България за наши активистки, симпатизантки. Възрастни с побелели, да, коси. Тоест, тези полицаи, които сега ми ги представят като толерантни, те си свалили каските, милите те, да, гълъби. Тогава блъскаха зверски жени, които просто падаха и бяха ужасени и казват: „Момче, защо ме биеш? Аз съм българска майка, ти си български полицай.“ Аз си спомням тогава вестник Атака излезе с заглавие „Пак робокопи срещу Атака“. Точно робокопи, облечени робокопски. Облечени като, за военна акция. Да, ясно. Давайте, господин Сидоров, да показваме. Ето го тук същия Муеров, който ме блъска по лицето, тъй като говоря му в лицето. Казвам му, вероятно за него, неприятни истини, но истини в лицето му. Ето тук ще показвам блъсканицата. Блъсканицата, в която наши активисти са просто смазани от тежко екипирани полицаи. Ето ги тук, Муеров също. Да, вие ми показвате готовността да... Да. Да, казвай го, що не ме арестуваш? Да. Искаш ме арестувай да се види как български политик бива арестуван за това, че прави законен митинг в демократична държава, член на Европейския съюз. Тук не става дума за
побой, не става дума за нахлуване, не става дума за престъпление. Ето, това са, виждат се, тежките фигури на полицаите и нашите активисти, които са буквално притискани, блъскани и удрени. Това е пак Моеров. Да. Така, на същия този митинг бяха блъскани, както казах, с щитове български жени, майки и баби. Сега, за да се върнем към конкретния казус. Какво се случва, когато това, което господин Сидеров иска, а именно повече държава, повече ред в полицията, преди да трябва да се стига до такива събития? Какво се случва, когато няма такъв ред? И когато излезе една тълпа с хора, дали правилно или не, ще коментираме, може би, но какво се случва като ответни реакции? Дайте тема номер 3. Да, това са кадри. Видео тема номер 3, което представлява, компилирал съм няколко реакции от Фейсбук, очевидно цигански. Това са реакции на обикновени хора, далеч преди да се стигне до този случай. Вижте какво е написал така, например, забележете датата 6 март 2018. Преди повече от година Николай Величков пише: въпреки че докторът е пуснат, ние пак ще излезем в 18 часа. Да, това предишното, колеги, предишното. Ние пак ще излезем на протест пред общината, за да подкрепим и да попитаме защо се заселват, предполага се в Габрово, постоянно цигани в нашия град без съгласието на гражданите. Защо кметицата иска нашите деца да интегрират циганчета, които пият, пушат, псуват и тормозят нашите деца? Аз бих запитал пък... Какво става, господин Сиров? Коя е тази кметица? Да. От коя партия защо? Е тази кметица? Как я избраха тази кметица? Да. И защо се иска оставката на само на полицейския началник, да, който вече е подаде, а не на кметицата? Да. Защо тези хора не поиска оставката на тази кметица? А аз не знам, видях пълен площада в Габрово, да, но какви бяха исканията на хората? Аз не чух да искат оставка, да, на кметицата. Значи, имаше викова оставка, трябва да го кажа. За кого? И към Дончев. Дайте, да, даже имам видео оставка. Не прочетох. Дайте видео оставка. Да, има факт, че има. Интерпретации, които става ясно, че хората от Габрово искат оставка на кметицата, тъй като тя вижда. Ето, дайте звук, колеги. Тук виждаме Дончев и кметицата. Може ли три изречения да кажа? Едва ли очаквате от мен да ви кажа нещо, което... Много интересна роля виждам, господин Дончев. Държач на... Този изискан, почитателно отворено общество и откъдето всъщност тръгва политическата му кариера, след това активист и вече вице-премьер на ГЕРБ, да държи мегафон пред своята приемничка, защото той е предишният кмет на Габрово. Това е всъщност щафетата Таня Христова ли беше, която виждаме колко неубедително се опитва да говори на хората, които очевидно са ядосани. Всъщност те не могат да им говорят, не могат да им кажат нещо смислено. Няма диалог в този случай. Диалог би се получил, ако въпросната кметица подаде оставка, ако се разкрие как са давани социални помощи. Защото тези хора, които викат на площадите, ще се приберат и новините ще отекат. И след 3 дни просто няма да се говори за нещо друго. Да. Тук се иска информация. Да. И аз ще направя поне представители на Атака, да направим, макар че ние нямаме вице-премьер, но да направим така, че да се вземе информация на колко хора, по какъв начин са давани социални помощи в Габрово, с какви адреси са тези хора и въобще как е била цялата тази дейност с подпомагане на тези заселвани там цигани. Защото вече от много места аз разбрах, че там действително големи маси цигани от други области краища на България са идвали там и са просто им е било дадено Дайте видео възможност, а такива маси от цигани обикновено се използват за избори. Да. И там като имаме предвид, че вече третия мандат ГЕРБ държи кметското място, тогава пък би трябвало, може би габровци, тия, които ме гледат сега, да отговорят на въпроса: Те ли избраха Томислав Дончев два пъти и Таня Христова трети път?
Или, че сега и ви искат оставка. Или някой от Нова Загора ги е избрал тези, което е. Сега, това, което е стало, те виждаха ли го, знаеха ли го? Що не се надигнаха, когато тези цигани са получавали социални помощи без да имат право, когато са били с нередовна адресна регистрация? Що не се събра един площад да каже, искаме информация, да извези кметицата, да каже на кого давате нашите пари на данъкоплатците, на кого ги раздавате, по какъв ред? По да какъв приема ли в такъв случай думите ви като призив на бой към премиера Борисов, призив който... Призив към българския народ преди всичко... Защото... Ама тя кметицата не чува българския народ, който вика оставка, но ако премиерът каже оставка, да може би ще реагира друго. Българския народ да се научи да вика каквото трябва, да иска каквото трябва и да го прави както трябва. С две излизане на площада не става работата. Аз 15 години съм на политическата сцена, минах през всякакви възможни видове стърга, ядох толкова бой, който, колкото нито един политик не е получил от 30 години насам, и сега мога да кажа абсолютно ясно и отговорно, че повечето българи стоят и чакат някой да им свърши работата. След това излизат, викат, обикновено там към тях се присъединяват едни групи, които са дежурни, и след това си отиват по къщите. Не, така не става. Гоните си интереса всеки ден, всеки час. Свободата е като хляба, казваше Радой Ранин. Всеки ден се изпича, изяжда се, после се изпича и се замесва нов хляб. На другия ден отново се бори за свободата си. Иначе си роб, иначе си овца. Това е положението, което иска да го харесва, което не иска да не го харесва, но до тези горчиви, може би, думи съм стигнал до тези истини в резултат на личния си горчив опит, в резултат на това, че и днес, като вървя по улиците, защото си хода по София сам, без охрани и без придружители, за разлика от други лидери, които не могат да и народа не може да се домогне до тях, хората си изразяват недоволството. Да. Но аз вече им отговарям с контравъпроси. Им казвам, а вие какво правите? А защо избирате така? А защо гласувате така? Но може би има положителна страна на цялата история, защото ако допреди, да приемем, че българския народ се събужда, може би, господин Сидоров, да приемем, че ако преди и отвратително убийство не е било достатъчен повод на хората да излязат. Както казват американците филми, силно е да се каже, да. Се събужда. Има... Но нашата идея, нашата цел е да накараме колкото може повече хора да мислят. Аз не си правя илюзия, че ще се събуди народа, ще се дигне. Това не сме го виждали в историята. Може би ставаме свидетели на нещо такова. Може би ставаме. Ако случаят, който преди 10 години не е изкарал нито един протестиращ, то сега случай далеч по-малък изкарва цял град на улицата. Половин град на улицата. Далеч по-неясен, защото аз пак ще дори кажа, да е за какво се сбили тези хора. Важно е, че има реакция срещу форма на агресия. Да, фактологията не е изяснена, но има реакция към форма на агресия. Може би това е символ на озряване. Не знам. Ще повярвам на такава реакция, ако тя е редовна, ако тя е последователна и ако на всяка агресия се реагира по този начин. За съжаление не го виждам това. И пак ще кажа, остава си предложението, който ми обясни ясно, ама с достоверен източник. Какво точно се е случило в този магазин и защо са тия хора на кълбо? Кой е виновен за това? Наистина ще получи тук скромна парична награда, но всъщност... Може би в рамките на една пенсия на обикновен български гражданин. Уважаеми зрители, след броени минути дебатът на петимата победители от Политическа академия тази седмица. Те са вече тук. Те са готови да влязат в само вербален спор, един с друг. Както казах, след броени минути. Принципът остава същият. Нашата асистентка влиза с предварително подготвени въпроси в купа, от които те теглят и избират. Те не знаят какви са възможните теми, не знаят какви са възможните въпроси, но трябва да отговарят. Да отговарят подготвено, да отговарят стегнато и да са готови да влязат в вербален спор един с друг. В спора се ражда истината, тази мъдрост да използваме, докато господин Сидеров даде последни наставления и така предложения на нашите участници, как да се държат, как да реагират, какво да правят? Наставление, какво да им давам? Това са хора с пълнолетни. Единственото, което казвам от началото на тази академия, е
да мислят. Да мислят рефлективно, да мислят бунтарски, ако щеш. Да мислят другото, тази тема, която развихме до сега, беше да не малко... се страхуват. Някой ще каже, обезкуражаваща тема развихме точно за пред хора, които те първа кандидатстват в за политически постове, защо, показвайки кадрите с вас и комисар Муеров, например. А тези кадри ги показвам за идеята за двойния стандарт в МВР. За това как свалят каски и само дето не си сложиха цветенца на ревера. А в един случай, а в друг случай, когато имаш политическа сила, политическа партия, която прави законен митинг, от законен според Конституцията, има политически искания, тези полицаи тогава блъскат и бият. Така че да не ми говорят за толерантност, да приемат това, което съм предложил, още не е късно, разширеното ползване на оръжие, либерализиране на режима, увеличаване пределите на неизбежната отбрана, защото там е ключа. Сега в момента, ако човек се отбранява срещу небе, може той да бъде осъден, защото си е превишил правото на отбрана. При добри адвокати, такива да има в България, нападателя ти, изнасилвача, грабителя, се оказва жертва. Айде да видим. Дай, Ефа, ако обичаш пак към участниците, само с вдигане на ръка, има ли измежду вас хора, които са били жертва на полицейско, да го наречем нехайство? Например, нещо да ви откраднат, да алармирате полицията и то по никакъв начин да не бъде намерено, или да потърсите тяхна услуга и тя да не ви бъде предоставяне, да не се чувствате в безопасност. Имали ли сте взимане, даване с негативен оттенък с полицията в България? Моля, който ще отговори за, да го направи невербално с вдигане на ръка. Господице, и вие, аз знам, че вашата кола е била крадена. Да, и вие вдигате ръка. Намери ли се колата? Да, намери се. При вас е била намерена, да. Вие сте от малко за случай, да. Ще имат важност да разкажа случаите. При мен най-престия фрапираш беше с този суданец, който да преследваше жена ми в нейната кола, и когато тя кара с една приятелка. Застрашително обръща цялото движение на Симеоновско шосе. И полицията, която дойде, аз отидох, един дебел полицай си павкаше цигарката и най-нагло в лицето ми казваше: и какво сега, ти като си народен представител, и какво, а? И не искаше дори, след много-много ти беше и свидетел, дойде екип на Алфа, след много вече, когато видяха, че светнаха камерите, го прибраха този, всъщност извършващ терористичен акт, защото да преследваш кола като на филм по шосе и да заплашваш си е тероризъм. В същото време излязоха снимки, как той се е снимал с оръжие. И той същия суданец по същия начин го изнизаха под четвърто районно и излезе през задна врата, защото не го задържаха дори 24 часа. Още се занимаваме с това кой го освободил, кой съдията. Ние пуснахме по Алфа репортаж за това. Съдията от районния съд, не мога сега да се сети името. И да се сетите, освободил, не го казвайте, защото не видял там още никакви запахи човека. Ето ви съдебна система, прекрасна, чудесна, и в тая съдебна система на какво да разчитат хората, ако са застрашени, освен на себе си. Но за тая цел трябва да се приемат предложенията, които аз предлагам, включително смъртно наказание за особено тежки убийства, като това в Литаково. Това задължително ще го поставим като въпрос на нашите участници, защото пък веднага контратезата. Ма от Европейския съюз ще размахат пръст. Не може. Не може. Отгоре директива. Не може. Склонни ли са и имат ли характера нашите кандидати, независимо от това, че Европейския съюз ще прокара референдум. Тогава референдум сред българите, дали искат, беше Великобритания, дали искат да останат в съюз, който ще им налага еднополови бракове, осиновяване на деца от еднополови семейства, трети пол, четвърти пол, джендър философия и накрая и да се освобождават убийци. Ако това го искат българите, да го приемат. Ние без това намаляваме с 50 хиляди на година. Миналата година сме намаляли с 50 хиляди. 136 българи всеки ден минус. Значи то война да имаше, толкова нещо да загиват. Ако искат това нещо, да се самозаличим като нация, да приемат всички
абсурди и кретенизми на, няма как да го нарека другояче, на Европейския съюз, а ако иска да запазим като нация, да гласуваме. Може би извън Европейския съюз да сме по-полезни за себе си. Това беше лидерът на политическа партия Атака с ексклузивен коментар във вчерашния изминал ден в предаването на Делник по случаят в Габрово. Господин Сидоров припомни доста опорни точки за това какво се случваше през годините. Ще продължим да ги припомним, и на сегашната изпълнителна власт, която си затваряше години наред очите относно решаването на проблема с циганската престъпност. Това е ролята на телевизия Алфа, това е ролята на партия Атака. Ще продължаваме тези неща да бъдат изпълнени. Преминаваме към още няколко теми, които сме подбрали за днешното издание на Добро утро, българи. Народните представители в края на миналата седмица обявиха Велико Търново за историческа и духовна столица на страната. Това се случи единодушно с 99 гласа за. Предложението е направено от инициативен комитет, представляващ Великотърновската общественост и подкрепено с решение на Общинския съвет на града от 28 март 2019 година. В мотивите се посочва, че градът е ключов не само за българската и европейската история, но и за българската идентичност. Професор Станислав Станилов от Атака гласува за законопроекта, но изказа своите съображения спрямо него пред телевизия Алфа. Това предложение не е съобразено с законодателството. Има известно противоречие в цялата процедура. Народното събрание, когато приеме едно проекто решение, то става закон. Всичко гласувано в Народното събрание има силата на закон. Няма лошо да бъде обявено така Търново, но аз ги питах вносителите какви ще бъдат последствията. Те казват, няма да има никакви последствия, това е един символ и така нататък, което не е вярно. Старите български столици по конституция са равнопоставени помежду си. Не може едната да е духовна, другата да е не знам каква си, третата не знам каква си. Едната е първата, другата е столица на Златния век, третата е столица на Второто царство. Това е техния статут по смисъла на българското законодателство. И аз се боя, че след като сме го приели това решение, сега намерението ни да приемем, което се движи в момента и се работи, да приемем закон за старите български столици, които да получат особен статут спрямо другите паметници на културното наследство, ще има известна колизия, как ще ги изравним. После има разни дребни такива местнически амбиции и тенденции. Примерно през Ковчежка година и сме първите столици. Тук са извършено превода на богослужебните книги. Тук е изобретена кирилица, тук е голямата базилика, тук е покръстен българския народ и сега ли Търново, пък никъде. Или пък, примерно, през Славенишка, тук е Златния век, тук е Симеоновия век. Това е високото постижение на българите. И вие един батари в Търново. И Търново си друго, и трето, и така нататък. Според мен този символ беше малко излишен. А аз го гласувах, защото някак го гласувам. Аз съм завършил този университет и това е един от любимите ми градове и прочее, но трябва да се мисли по някакъв начин и да не се правят подобни... това е чист популизъм. Професор Станилов, който е родом от Габрово, коментира и циганската престъпност в града и актуалния случай над магазинер. Както е известно, той предизвика масови протести от хиляди жители на града. Аз трябва да почна от там, че аз съм от Габрово. Роден съм в Габрово, израсъл съм в Габрово, завършил съм в Априловската гимназия. Даже съм работил половин година в Габровския технически университет като инспектор в учебния отдел. Но по моето време в Габрово нямаше нито един циган. Нямаше евреин, нямаше арменец. Там беше най-чистото място в етническо отношение, което не е голяма чест, но е показателно, че сега е имало циганска махла. Тя се оказа, че там е, но майка ми жилището е наблизо. Това е математическата гимназия на Баира и зад нея циганите заели някакви изоставени къщи и пустеещи къщи, почнали да се строят бараки и прочее, Те почват да обвиняват кметицата, в която в конкретен смисъл на думата има някаква отговорност. Обвиняват полицията, която има под кметицата по-голяма отговорност. Но би трябвало да се обвини цялото общество, което позволява да се провежда, да му се промива съзнанието с така наречената политическа коректност, която буквално означава, че за еднакви престъпления цигани и българи се санкционират по различен начин. Циганите получават по-низки пресъди, защото ние сме политически коректни. Те били бедни, те били гладни, те били не знам. Гладът е един и същи за цигани и за българи народ.
Това е общо взето енигмата. Аз съм, от трибуната съм казвал, че дължината на моркова и тоягата трябва да бъде еднаква, за да има резултат. Ако моркова е по-дълга от тоягата, полза особено няма да има. И аз слушам тук колегите от другите телевизии, от групата, които ги питат по другите телевизии, те викат да се спазва закона, да се спазва. Ами да се спазва, ама не се спазва. Там е цялата работа. И това е въпроса за дължината на моркова и на тоягата. Уважаеми зрители, народният представител от партия Атака и Обединени патриоти Павел Шопов зададе 4 важни въпроса относно енергетиката на България към председателят на Комисията за енергийно и водно регулиране Иван Иванов. Народният представител от Атака и Обединени патриоти Павел Шопов зададе 4 важни въпроса относно енергетиката на България към председателя на Комисията за енергийно и водно регулиране Иван Иванов. Те бяха съсредоточени основно около двете американски централи от комплекса Марица Изток. Каква е цената, която се получава за тока, който се получава от двете американски електроцентрали без ДДС и с ДДС, защото много често се говореше за конфиденциалност на тази цена и тя не се съобщаваше. Имаше периоди, дали все още е така, дали все още се пази в тайна цената на тока от двете електроцентрали. Какъв е делът на тока от двете електроцентрали, първа и трета Марици, в общото потребление? И третия ми въпрос, който може би е най-важния, е правена ли сметка, разчет някъде, ако не бяхме задължени да получаваме този ток, произведен от двете електроцентрали, на тези цени, каква щеше да бъде цената в абсолютен размер или в проценти, казано, по-ниска, защото тя не може да бъде по-висока, на другата енергия, на целия микс, за който говорим. Има още един четвърти въпрос. Знам, че това е една от най-грижливо пазените тайни в държавата, но бихте могли да ми отговорите за оне прословути 15% от тецовете 1 и 3 Мариците, двете, чия собственост. И до сега се задава българското общество въпроса за тези 15% и няма отговор. Явно от тези тайни при социализма имаше едни тайни, имаше списък на събитията и обстоятелствата, представляващи военна държавна тайна, може би и сега има някакъв такъв примерен списък. И отговора на този въпрос за тези 15% явно влиза в тази категория. Благодаря. Председателят на Комисията за енергийно и водно регулиране Иван Иванов отговори уклончиво на 4-те въпроса на Павел Шопов и потвърди, че двете американски централи ще продължават да тежат като воденичен камък на шията на българите до 2026 година. Всякакви такива договори, както между прочим и други в по-малка степен, но също сериозно участващи производители на възобновяема енергия и когенерации, всяка един от трети сегмента, които ползват държавна помощ, изкривяват пазара. Не може да има либерализиран пазар, когато има специални цени, дългосрочни договори и преференции. Относно конкретно сега самите американски, и все пак да бъда изчерпателен, ще кажа, следващото трето, което трябва да бъде направено при пълната либерализация, е създаване на ясен механизъм за защита на енергийно уязвимите потребители. Уважаеми зрители на телевизия Алфа, преминаваме към първата тема за днешното издание на Добро утро България. Имам честа и възможността, разбира се, да разговарям с победителят от ден 10 на Политическа академия. Това е Емил Благоев. Добро утро. Добро утро. Ти си десетия пореден победител от Политическа академия. Те първа обаче започва и най-тежкият ден, най-тежкият дебат, 21-и, този месец, в който съответно и зрителят ще прецени кой къде да бъде в листата. Но до това има още една седмица, през която хората могат да направят някакви впечатления и да разберат кой къде иска да бъде в предстояща листа. Нека да се запознаем с тебе. Откъде си? Какво си учил? Какво работиш? От София съм, на 27 години.
Изучавал съм в средното си образование електротехника и автоматизация. Като висше образование съм се развивал в науката национална сигурност. Като към момента следвам същото като магистратура. Национална сигурност, защо такава специалност? Между другото, тази специалност тази година е обявена за нулева и няма да приемат студенти. Но това като любопитна информация, освен като добичка, като така... Наистина, просто зрителите да знаят. Защо национална сигурност си избра? Еми, от малък наблюдавам от политическите изяви на лидерите, които са управлявали до момента България. И в тяхните действия виждам кардинални грешки, които водят нещата в страната ни към лоша посока. Можеш ли да избориш няколко такива грешки, които според тебе наистина бяха ключови за развитието на България? Еми, да, има много грешки. Една от грешките, те са няколко базови, че първо, когато се взимаха важните решения за България, се взимаха в страни от народа. Никой не питаше хората, искаме ли, не искаме ли, как искаме да стане, защо, защо не искаме. И така. Тоест, трябва да се провеждат референдуми. Допитване. Разбира се. Даже според мен представителната демокрация е почти изчерпана и може би трябва да помислим да минем към пряка демокрация. Да, ето Политическа академия е един така много интересен формат, в който се дава възможност именно на чиста пряка демокрация. Зрителят решава в крайна сметка кой къде ще бъде позициониран и кой да продължи следващия етап от това предаване. Защо реши да се запишеш в Политическа академия? Защо реши вече наистина участваш пряко в политиката? В началото, когато разбрах за формата, подходих скептично, но след това анализирах ситуацията и реших, че това е добра възможност вече да покажа своите идеи за развитието. Тъй като това е своевога шанс за младите хора да покажат какво мислят. Какво мислиш за Европейския съюз? Защото говорим в крайна сметка за евродепутати. България вече 12 години пълноправен член, наблягам на думичката пълноправен член, защото на хартия така е записано на Европейския съюз. От 1 януари 2007. На хартия така, на практика как е? На практика членството на България в Европейския съюз е неравноправно и неравнопоставено, защото на практика виждаме двойните стандарти на Евросъюза и Еврокомисията към България. И самото ни участие с 17 човека от 750, сега Великобритания като напусне, те имат група от около 50, ще стане 700 на евро. Да, ни прави неравнопоставени, тъй като ние фактически там не можем да определяме, можем само да им задаваме въпроси, можем да им задаваме инициативи, които държавите с по-голям брой депутати съответно могат да решат дали да се случат или не, независимо дали това води до добри последици или лоши последици. Окончателната дума винаги е тяхна. На по-големите и по-силните държави. Да. Но те пък ще кажат от своя страна, ние внасяме повече пари в еврочленството. Ние внасяте, вие България внасяте 1 милиард. Какво са това 1 милиард за евробюджета в крайна сметка? Нямате право на глас. От тази гледна точка те могат да си защитават тезата, но в крайна сметка ние сме в съюз на равнопоставени държави. Както именно те са демократична държава и са определен брой души в население, така и ние също по същия начин сме държава, която се развива на демократичен принцип и имаме право. Нашия глас, въпреки че сме по-малко, тежи също колкото техния, тъй като ние не сме втора ръка хора, ние сме като тях, да, в определено отношение. А не е ли именно това смисълът на Европейския съюз? Свобода на словото и демокрация. Демокрация и правото на глас. А всъщност, ето ние като една по-малка държава, виждаме, че тези неща... Да, вижте, при нашето присъединяване ние сме се съгласили, че нямаме претенции към държавите, страните членки на Европейския съюз, както и те към нас, и това е закрепено на конституционна основа, но виждаме, че в практиката и през времето, което вече сме членове, това не е така. Което ни навежда на мисълта ние да преосмислиме нашето членство там, как искаме то да продължи,
да продължи ли въобще, как можем да променим условията, при които членуваме, тъй като всички знаем, че не успя... политиците, които договаряха условията за нашето членство, не успяха да се справят по най-добрия начин. Те станаха известни като yes-мените. Да, има какво да се желая още. Доста. Какво бъдеще черташ на Европейския съюз? Той да се преструктурира, България да го напусне. Много... Има и такива нагласи в нашата държава, нека да не ги подценяваме. Според мен, преди да напуснем съюза, сега имаме възможност при новия Европарламент да се опитаме първо да го променим. Можем да поставим нещата, да поставим въпрос на пред всички останали участници в него. Броя на депутатите да бъде изравнен на всички държави, за да може да има точно тази така необходима равнопоставеност. Тъй като, както вече казах, с риск да се повторя, ние участваме само за бройка. Нямаме реално механизми или трябва да правим големи отстъпки от нашите интереси, за да се спогодим с други държави за подкрепа, което в някои случаи е приемливо, но в други случаи е недопустимо. Разбира се. Добре. А блок на държави, които да се обединят в рамките на Европейския съюз, по примера на Вишеградската четворка. И заедно тези държави вече ще бъдат по-силни и техният брой евродепутати ще бъде, надяваме се, колкото или защо пък не повече. Възможен вариант осъществим, но с предварителни договорки и ясно очертани граници на договора, към които всички да спазват и да се стремят да спазват, за да се върви в една посока, защото ако всеки пак тръгне, тъй като ние, въпреки че Вишеградската четворка защитава добри мерки и правила, се опитва да стигне до тях, те също имат своите интереси, които... Като самостоятелни държави в самата четворка, разбира се. Да, които ние като държава, която е в Югоизточна Европа, не всичко отговаря на нашите стандарти и критерии, но това може да се... Да се изчисти с разговори в процеса на обединяването. Да. Каква е ролята на евродепутатите, именно когато говорим за такива процеси? Ето, Вишеградската четворка беше създадена заради квотния режим на Меркел и политиката на отворени врати. Тя беше отговорът именно на тази политика на Европейския съюз. Каква е ролята на евродепутатите? Голяма част от тези евродепутати са атакувани в момента, някои държави се опитват дори да ги наказват по някакъв вид, чрез различни методи в Европейския съюз. Ето, примерно, членството на Орбан в ЕНП е замразено. Някой ще каже, това е различен пример. Той нападна Юнкер, той нападна Сорос, чрез кампанията, която проведе, но така или иначе, ето, опитват се да му затворят устата. Значи, за Орбан мога да кажа, че се движи в правилната посока. Неговата политика за неговата държава и народа на Унгария е абсолютно правилна. Подобна политика трябва да води и България, която да е да протектира българския народ, българските производители, българската икономика и всичко останало, което е в наш плюс. Той постъпва правилно, тъй като поставя наболелите въпроси и изважда на масата имената на хората, които стоят в основата на големите проблеми, които неизбежно спохождат Съюза. И затова толкова е нападан и критикуван. Разбира се, той е критикуван не само от явни, но и от неявни врагове и те действат нон-стоп срещу него и неговата политика. Добре, да потърсите това коментар именно за тази политика на отворени врати на Америка, която допусна милиони на стария континент. България засегната, не е ли засегната? Трябва ли да приеме мигранти по квотния принцип? Политиката на канцлера на Германия е грешна в тази посока, тъй като тя смята, че с течение на времето хората, които идват, ще започнат да се женят и смушават с местния етнос и с течение на годините ще се претопят и ще приемат местните норми и обичаи, което ние не наблюдаваме. И това нещо е крещящ пример в Англия, как и не само във Франция, предградията там, на мисюлманите,
погромите, убийства, изнасилвания на жени и на момичета. Това се превръщат в затворени кръгове от хора, които изповядват други ценности, които имат друга вяра, не съвместима с обичайната европейска, християнството. И с течение на времето нещата се очертава да стават все по-зле и последиците ще ги търпим ние, гражданите на Европейския съюз. Но това е официална политика. Така се случва. Вече няколко години. Вярно. Обратим ли е процеса? В някои държави сме да кажа, че не обратим, защото нещата са изпуснати. Една държава, която приеме твърде голям брой емигранти от друг произход, с други нрави, е обречена на затриване и тя ще изчезне във вида, в който съществува в момента и ще се появи друго образование, което съответно води след себе си промени. Както в Европейския съюз, така и в България има хора, ти отчасти го каза, аз ще помоля за по-задълбочен коментар. Има хора, които считат, че именно притокът на мигранти, това се разглежда като евтина работна ръка и като решаване на проблема с демографската криза. Защото в Германия, въпреки че говорим за силна икономика, е спаднала в много тежка демографска криза, не по-малка от тази, която е в България в момента. Подкрепаш ли подобна инициатива, подобен идея, въобще подобен тип начин на мислене? Не, че видите ли, мигрантите ще ни политика помогат? И е много плитко мислене. То се вижда в процеса вече, тъй като той е в ход. Този процес се вижда, че не работи. Наблюдаваме атентатите, които се случват. И както вече казах, те с бидейки от друг етнос, друга култура, просто са несъвместими с християнските ценности. Ние сме имали като християни, християнските нации, сме имали борби с точно с този етнос. Да. По тези въпроси, че имаме големи разминавания. Тоест, от твоите думи разбирам, ти си изцяло привърженик на това стария континент и държавите членки на Европейския съюз да стъпят на своето минало и да защитават християнските ценности, да защитават историческа Европа, а не да гледат. Добре, кой ни го наложи това нещо? Откъде дойде тази мейнстрим неолиберална политика, която затрива всъщност християнските ценности, дава повече права, повече реклама, повече преимущество? И всяка една положителна точка им се дава на мигранти, на ЛГБТ общности и на всякакви други малцинства и групи, които определено... Разбрах въпроса. Значи ще се опитам да обясня. Това са наднационалните организации, които са водени от групи хора, които искат да наложат нов световен ред и чрез тази пропаганда на джендър организациите, които сега се опитват и са доста активни, напористи да пробият в държавите, които изповядват традиционно консервативните ценности, се опитват да ударят по базовата клетка на обществото, която е семейството. Да. Разбивайки тази клетка, обществото е обречено на разпад, тъй като то се крепи на нея, а когато едно общество почне от тук, от там да липсват конструкции, то като една сграда съответно се срутва и по този начин лесно се управлява, като не се знае. Когато хората са с различни ценности, едни хора поддържат консервативни, други обаче поддържат новите ценности, да, тогава хората изпадат в неразбирателство, не мислят по един и същи начин, обществото се разединява и е по-лесно за манипулации. Тоест, принципът разделяй и владей. Стари спробен принцип, който сега отново се налага в обществото. Количествените преобразования. Натрупване водят до качествени преобразования. Добре, коментар за Истанбулската конвенция. Ами вижте, мислил съм по този въпрос, още като се появи на театъра, на сцената. И мисля, че тя действа двояко. Освен, че нейната цел и идея е това, което вече казах, да разбие основната клетка на обществото, тя ангажира вниманието ни в тази посока, докато ни го отнема от други много важни теми, една от които е също, нали, мигрантите, за която вече говорихме, която е не по-малко важна и трябва да, според мен, да бъде внимателно дискутирана и съответно преценено от политическия елит
на базата на оценката на обществото, mm-hmm. за което трябва да се използват механизмите на, на пряката демокрация. Желаеме ли, колко желаеме, какво точно желаеме, как да стане и защо? Добре, Истанбулската конвенция мина през Европарламента. Някои гласуваха въздържал се, други за, против. Ти как би гласувал? Против. Но сега има групи, които ще кажат, това е конвенция в защита на жените. Ами ние имаме достатъчно строги и остри правила, които така или иначе налагането на едно правило, което дублира от части и което всъщност завуалирано ни казва какво друго трябва да се случи с обществото, не мисля, че ще успее да промени нещата. Тоест, това е неправилен подход. Да. Разбира се, добре. Обсъдихме мигрантите, обсъдихме темата за Истанбулската конвенция. Няма как да не потърса друг коментар, който е по-скоро чисто външно-политически, но той диктува вътрешния живот и на нашата държава. Става въпрос за санкциите срещу Руската федерация. Работи ли политиката на санкции? Оправдани ли са тези санкции срещу Русия? Печелим или губим от тях? Политиката на санкции срещу Русия от Европейския съюз и неговите държави членки е наложена вследствие на политиката на Америка. Mm-hmm. Те правим грешката сляпо да следваме нейната политика и съответно си търпим негативните последици, тъй като ние затваряме по този начин пазара, свиваме кръгозора и възможностите за развитие и реализация на нашата икономика и по този начин търпиме материални и не само материални щети. В редица държави бизнесът казва, че тези санкции трябва да отпаднат. Между другото, в държави като Италия и във Франция, бизнесът и редица синдикати доста сериозно стачкуват, митингуват, правят какви ли не прояви, само и само да отпаднат тези санкции срещу Руската федерация. Там вече редица големи компании пострадаха. Загубите са за милиарди, но ти каза нещо много важно. Европейския съюз води сляпа политика, нали? Каквото пуснат от щатите, Европейския съюз го изпълнява и до известна степен е точно така, както казваш. Може ли Европейския съюз да се дистанцира от тази политика на щатите и да води самостоятелна политика, която в крайна сметка да е за развитие на, на държавите членки вътре в Европейския съюз? Сегашният елит според мен не може да изпълни това нещо, тъй като е изпаднало в тежки зависимости. По въпроса с компаниите, които парадират, че не трябва да ги имат, точно с тях трябва да се седне на кръгла маса и да се те да обяснят тяхната гледна точка. Новият парламент, който се очертава да се създаде, да се сформира, да вземе предвид тяхното мнение, техните нужди и да предприеме конкретни мерки. Да. Тоест, позицията за взаимоотношенията България, Русия... Отношенията България-Русия... Тук останам с колата, ние сме членове и на НАТО. На един друг съюз. Ето ти си учиш с национална сигурност. Не веднъж предполагам се повдива ролята на България в НАТО. Тя постоянно е поставена и аз не мога да разбера защо всички от хората, които работят в държавните структури, толкова сляпо подкрепят членството ни в НАТО, като че ли НАТО е старо колкото България и има ценности, които... И всъщност какви ценности може да има един военен съюз? Ами всъщност ценностите на НАТО са продиктувани от Америка, тъй като главната квартира на... е в Америка. Да, нали? Всъщност... Ние наблюдаваме първо, че ние, когато ни присъединиха към НАТО, не питаха българите какво мислиме, дали искаме, дали да стане, как да стане, ако искаме. Това нещо беше неглижирано, което отчитам като грешка на тогавашния елит, който стори това нещо. И ние съвсем спокойно можем, отдавна според мен е дошло време да подложим тази тема на референдум и съответно, каквото каже народа, правителството да е абсолютно задължено да следва думата на народа, ако иска... Чувстваш ли Русия като заплаха? Не. Русия показва с действията си, че не е недоброжелател на другите държави. Да. Виждаме точно обратното в политиката на... Не, защото задам този въпрос, защото военно-политическата тема, тя ще бъде част от следващия Европейски парламент. Неизбежно е да бъде пропусната.
ролята на НАТО и сблъсъкът на цивилизациите, който наблюдаваме, то ще бъде част от дебата в Европарламента и това е неминуемо. За финал ще те помоля за няколко твои основни, ако нали, стискаме палци на всеки един кандидат, да не успеят да влязат нови хора в следващия Европарламент. Ако имаш тази възможност, с две инициативи, с кои се би нагърбил ти, говорим за мандат 5 години в крайна сметка. За 5 години могат да се свършат много неща. Но пък видяхме, че има хора, които за 5 години нищо не свършиха, нали? Да не се заблуждаваме. Две инициативи ми кажи, с кои ти си би ангажирал от началото до края. Първата ми инициатива ще бъде да опитам да променя квотния принцип на приемането на депутати, за да може всички държави да бъдат наистина не само на приказки и на документи равнопоставени, за да може ние да имаме глас равен на гласа на французи, немци, италианци, испанци, поляци, тези, които са с по-голям брой. Това нещо фактически да отпадне, да се взима предвид броя на населението и да се на тази база да се определя на кой колко да тежи гласа. Второто нещо, което съответно и партията може да помогне, е тук в България да се изгради център или центрове из цялата страна, които да са достъпни за хората и те самите в тях да имат възможност да споделят проблемите си и това, което ги касае, което ги притеснява, възпира да се развиват в този Европейски съюз. И по пътищата на чрез партията това нещо да стига до евродепутатите, защото в моите очи, за да един политик е успешен, той трябва да бъде по-близко до обществеността и до народа. Не само хората в големите градове, да има връзка с човека в най-малкото село в България, да чуе неговите призиви, да чуе неговите опасения и съответно всичко това да се взима под предвид. И разбира се, той да бъде гласа в Европарламента. Много ти благодаря за това гостуване, много ти благодаря, че взе участие в моето предаване Добро утро България. Желая ти успех и в следващите части на Политическа академия. Благодаря. Уважаеми зрители на телевизия Алфа, от 9 до 12 април с разнообразна програма България отбелязва 40-та годишнина от полета на първия български космонавт. Той е Георги Иванов. На 12 април 1979 година е изстрелян космическия кораб Съюз 33 с екипаж Николай Рукавишников и Георги Иванов. От 9 до 12 април с разнообразна програма България отбеляза 400-та годишнина от полета на първия български космонавт Георги Иванов. На тази дата през 1979 година в 20 часа 34 минути московско време от космодрома Байконур е изстрелян космическият кораб Союз 33 с екипаж Николай Рукавишников и Георги Иванов. Поради авария обаче полетът продължава един ден, 23 часа и една минута. Кацането на Земята преминава по балистична траектория, фактически в режим на свободно падане с голямо претоварване. Благодарение на наземните тренировки по време на подготовката за полета, двамата космонавти успяват да се приземят благополучно. Особено бе проявеното самообладание и издържливост в извънредната ситуация от Георги Иванов, чийто сърдечен пулс остава непроменен. На честия въпрос на журналисти дали в онзи момент се е изплашил, космонавтът обяснява, че в такива моменти няма време за страх, а по-скоро е вълнение и че тогава просто е действал според инструкциите. Иванов за пореден път опровергава мита, че по време на драматичния момент Рукавишников е припаднал. Това не е вярно. Ако бяхме припаднали, сега нямаше да съм тук. Космонавтът уверява, че няма космически полети без проблеми. След този важен за страната ни полет, който нарежда България от 18-то на 6-то място сред космическите държави в света, генерал-лейтенант Иванов се превръща в човека, който изведе България в космоса. Леонид Брежнев награждава нашия космонавт със званието и звездата Герой на Съветския съюз, а дни по-късно на тържествена церемония в резиденция Бояна първият секретар на БКП Тодор Живков лично връчва на космонавтите Николай Рукавишников и Георги Иванов наградата Герой на Народна република България. С всенародно веселие се отбелязва влизането на държавата ни в списъка на страните, изпратили свой човек в космоса.
40-та годишнина стана повод Институтът за космически изследвания и технологии и Българската академия на науките да организират серия от събития, посветени и на 150-та годишнина на академията. Така в БАН бе открита тематична фотоизложба с кадри от подготовката и полета на българския космонавт. За юбилейната дата у нас пристигнаха космонавти от Чехия, Полша, Унгария, Словакия и Русия, също летели по програмата Интеркосмос. Заедно с нашия космонавт Георги Иванов те участваха в обща пресконференция в БАН. В същия ден се състоя тържествената сесия и връчването на почетни знаци, посветени на юбилея. На 11 април участванията продължиха в Руския културно-информационен център в София, където се състоя празнична вечер, посветена на полета на Рукавишников и Иванов. В тържественото мероприятие участваха водещи български учени в областта на авиацията и космонавтиката, летци, обществени дейци и чуждестранната делегация на космонавти. Георги Иванов споделя, че един от най-често задаваните въпроси към него е каква планета ще оставим на бъдещите поколения. Той обаче винаги задава обратния въпрос – какви поколения ще оставим ние на бъдещата Земя? И призовава да оставим Земята такава, каквато я е видял Юрий Гагарин при първия полет в космоса – голубая, синьо-зелена. Русия през 1967 година, тогавашния Съветски съюз, предложена от страните и създадоха съвместно програма Интеркосмос, в която Съветския съюз, тогавашния Съветски съюз, предоставяше изцяло своята ракетно-космическа техника безвъзмездно. Безвъзмездно. Предоставяше и обучение на космонавтите в Центъра за обучение Юрий Гагарин. Беше разработена научна програма с много космически прибори, системи за първия български пилотиран космически полет, който имахме честа с моя командир Николай Рукавишников да осъществим до някъде. С него България зае, с този полет, България зае 6-то място като космическа държава, участничка в пилотирани космически полети и трета страна в света като държава, създала храна за космоса. Ще се радвам, ако информацията за първия български пилотиран космически полет, която последните дни, благодарение на средствата за масова информация, е доста интензивна, да достигне до младото поколение, да му вдъхне самочувствие, че нашата нация е умна, можеща, когато не обвинява голямата национална цел, голямата национална кауза на име Космос. Благодаря. А ето какво разказа пред камерата на телевизия Алфа авиоконструкторът Недислав Веселинов. Недислав, здравей! Поводът ни за тази среща стана тържествената вечер в Руския културно-информационен център по случай 40-та годишнина от първия полет на българин в космоса. Разговаряме в навечерието и на деня на космонавтиката и на авиацията. Позволи ми първо да ти честите празника. Честит празник! Пожелавам ти много успехи в бъдеще с твоите проекти. И веднага искам да те попитам какво ново около теб, какви проекти разработваш в момента и кой ти помага? Ами, както и миналия път, последния път, когато си говорихме, продължавам да се занимавам с темата за полет на летателни апарати в атмосферите на други планети от Слънчевата система. Сформирали сме екип от около 6 човека, които работим. Спечелихме 2 гранта. Работата върви с пълна сила. В момента пресмятаме характеристиките на ядрен двигател и искаме това да излезе в една статия с много голям такъв фактор на влияние. Млади хора се присъединяват към нас, работиме с млади хора, с студенти, с докторанти, с ученици. Работа върви много интересно, правиме наистина неща, които за първи път в света буквално. Ти планираш ли нещо така в близкото бъдеще, някакво мероприятие, някакво събитие, може би чай с астронавти? Ами,
по принцип се занимавам с правя дни на авиацията и космоса в Руския културно-информационен център. Вече направихме два такива. Радваха се на огромна посещаемост. Работиме с първия български авиасиматор Фотоника. Освен това, сега предвиждаме, може би, някъде май месец, средата на май, да направим голямо събитие пак от този род, къде че има много физически експерименти, много нови неща. Събрали сме бюджет, с който планираме да купиме нова техника. Освен това, на 20 април има ден на отворените врати в физически факултет, където също ще водя лекция. Ще има не само аз, целият факултет се показва лабораторното оборудване, което имаме. Така че много интересни неща предстоят, да. Преди около 3 години ти се завърна от Москва, там завърши авиационния институт. Какво се промени за тези 3 години според теб? Ами, първо успях да запозная с индустрията в България. Работих в една българска и в една международна компания. Ориентирах се по-добре сам за себе си. Успях да се съсредоточа повече в работата си, по дисертацията, по научната тема, която водим. Успяхме да се съберем повече хора, които да работим по нея и почнахме да постигаме малки, но все пак значителни успехи. Ти имаш поглед върху нещата, понеже си в тази област. Българите, младите българи днес интересуват ли се от космическа тема? Да, ужасно много се интересуват. През цялото време покрай нас идват млади хора. С тези млади хора работим. Много се интересуват от космос, много се интересуват от високи технологии. Опитваме се да им предложим и да закупуваме, да предложим на младите хора на вниманието им техника, с която да могат да работят и да се развиват в тази област, защото България има нужда от високо квалифицирани кадри. Така че аз мисля, че младите хора са по-практични от по-възрастното поколение и аз очаквам, че ще имат голямо бъдеще. Като се върнем с 40 години назад, виждаме едни наистина високи постижения на страната ни в космонавтиката. Един здрав и перспективен тогава съюз с Русия, по-точно Съветска Русия, Съветския съюз, но днес картината сякаш е друга. Как я виждаш ти? Ами, има и плюсове и минуси. Разбира се, по времето, преди 89-та година, научните изследвания, специално космическите, са се финансирали доста по-добре. Доста повече сили са се полагали в това направление. Сега, за съжаление, са по-малко. За сега нещата изглеждат по-печално. Вземаме доста по-назадничеви позиции, отколкото тогава. Даже не сме да изразя надежда, но надеждата е само в нас и в ръцете ни. Каквото си заработим, ако умеем да работим добре, ако умеем да покажеме конкурентен научен и технически продукт, мисля, че България би имала шансове, но за това се изисква работа и много знания и учене. Точно за това и се надявам, че младите хора, като по-практични, ще постигнат повече успехи. Позитивно. И все пак, според теб, какво трябва да се направи, за да полети българин отново в космоса? Ами, миналия път Георги Иванов и Александър Александров са летяли по програмата Интеркосмос. Това е обща програма, научна, съветско-българска и въобще обхваща страните от източния блок. В момента, за да полети българин в космоса, ние сме в Европейската космическа агенция. Предполагам, че трябва да има някакво общо желание и подготвени хора, от както сме сега в рамките на Европейския съюз, да може това да се случи. Но кога ще се случи, един Бог знае. А и все пак имаме ли надежда? Ами аз мисля, че имаме надежда. Между другото, аз смятам, че няма невъзможни неща. Аз мисля, че български граждани, даже имах в един момент такава идея да постъпя в отряда на космонавтите. В Русия беше интересно, че имаше недостиг на хора за отряда на космонавтите. Имах по едно време план да се кандидатирам като човек, завършил Московския авиационен институт. Но в крайна сметка ме спря това, че кариерата ми на инженер би останала по-назад. Но аз мисля, че ако има достатъчно амбициозен човек, който си постави тази цел, мисля, че може да я постигне. Има достатъчно възможности в света. В едно интервю Георги Иванов казва, че всъщност тези проекти, ако са финансирани от държавата, България ще може отново да изпрати космонавт. Да, ако се финансират, няма нищо, вече и космически туристи летят. Но все пак би било хубаво, ако лети човек подготвен. Сега има нови предизвикателства пред космонавтите. Те трябва да са учени или инженери. По времето на Георги Иванов това са били първопроходците. Трябвало са изключително здрави хора.
Уважаеми зрители на телевизия Алфа, преминаваме към следващата тема за днешното издание на Добро утро, българи. При мен студиото имам възможността да разговарям с Радослав Иванов. Той е победител в ден 9 на Политическа академия. Добро утро и честита победа. Добро утро, благодаря ви. По-трудното те първо обаче започва. Така е. На предвид, предстои ни пред предизборна кампания, в която има още много-много работа. Готов съм за битка. Така и трябва. Атака винаги е била, между другото, готова за битка. Ти ще бъдеш именно в листата на политическа партия Атака. Преди това обаче, разкажи ми няколко думи за себе си. Откъде си? Какво казвам си учил? Казвам се Радослав Иванов, на 34 години, роден и израснал в Дупница. Завършил съм стопанско управление. Също съм защитил магистратура управление на проекти. Аз се определям като човек от народа, човек от масата. Не съм представител на частния бизнес, не съм предприемач. Обикновен български граждан. Да, нямам бляскаво бъдеще. Просто аз съм представител на ефтината работна ръка в България. И ако имам възможност, ще се боря за да наблегна на социалните мерки в Европейския съюз. Казваш ефтината работна ръка. Защо ефтина работна ръка? Защо ефтини? Ние ли сме ефтини? Значи ние по нищо не обстъпваме на средностатистически европейски граждани. По-умни сме, по-адаптивни. Доказателството за това са 2 милиона българи реализирали се на европейския трудов пазар. Това е най-голямото доказателство. Ако те бяха по-лоши работници от самите европейци, те никога не биха ги приели. Да. И това безспорно е така, обаче ние ли ги изгонихме тези българи от територията ни? Какво вина, се случи? Вина имат политиците заради създалата се ситуация на плосък данък, което е напълно несправедливо. Богатия да плаща заедно с бедния. Е, добре, а това плоския данък пък, аз ще припомня сега нещо, плоския данък пък го въведе уж най-социалната абсолютно и лява партия. Абсолютно това не е обяснимо за мен. Необяснимо, но е факт. Как да се случи така? Какво се случи в българския политически живот, за да може, ето, един млад човек на 34 години да се определя като ефтина работна ръка? Защото политиците са обърнати единствено към бизнеса. Политиците забравиха за работниците. Значи всички закони се гласуват единствено за бизнеса, за подобряване на бизнес средата. Отслабиха се профсъюзите. Абсолютно това доведе до отлив на работна ръка от нашия пазар. И хората, които се опитваха да подобрят този климат, всъщност го влушиха и изгониха самите работници в Западна Европа. Казват те, ние отиваме там за повече пари. Може ли българският бизнес да им предостави тези пари? Може, разбира се. Аз ако отида в Европарламента, бих работил за минимална европейска заплата. Минимална европейска заплата. Това е интересно предложение. Чували сме го и предни години. Как би се осъществило такова нещо? Как заплатата в Германия и в България би се изравнила? Например. Аз не казвам... Минималната ставка, казвам. Да. Минималната. Би могло да стане, защото ние няма да поставим горен праг на заплатите. Нека богатите взимат по-високи заплати. Просто минималната да бъде въведена еднаква навсякъде. Това ще доведе и до наистина ще накара хората да повярват, че наистина това е съюз, който мисли за своите хора. Защото аз единствено чувам за проблеми за емигранти, за санкции, обаче нищо не се говори за обикновените хора. Нали знаеш, че след тези думи е напълно възможно собственици на малки предприятия, на малък и среден бизнес, които за тях е може би невъзможно да изплащат такива ставки, каквито се дават Германия и Швеция, например, Швейцария или която и да е друга държава от Европа, ще кажат, не, абсурд, аз никога няма да гласувам за този човек, той иска да ми унищожи бизнеса. Може, какво би им казал на тях? Бих им казал, че българите заслужават заплати не по-малки от хората, които взимат в Западна Европа. Бих им казал, че тъй като вече сме в Европейския съюз, ако не предприемат мерки за повишаване на заплатите, те ще изгубят и са работниците, които в момента работят за тях. Защото те ще напуснат. Абсолютно. Защото вече няма ограничения, хората могат да излезат и да работят свободно навсякъде. 12 години сме членове на Европейския съюз. И какво получихме според тебе? Освен, че хората вече излизат свободно и пътуват и работят навсякъде. И получихме двойни стандарти при храните. Какво друго?
Ето, ти се занимаваш се с... завършил си, извинявай, европроекти или... Управление на проекти, управление да. На проекти. Добре да има много хора, които изградиха немалък и сериозен бизнес чрез проекти. Има много хора и такива, които пък украдоха доста пари така, от Евросъюза, а пък проектите не бяха осъществени. В този ред на мисли, някой ще те опровърга отново и ще каже, ето, дават пари, но те някак си изчезват. Че по принцип най-големия проблем в момента е демографската криза. Ако не наблегнем върху това да запазим хората тук и да увеличим раждаемостта, може би всички проекти, дори успешни проекти, ще се окажат излишни. Ето, демографската криза в рамките на Европейския съюз. Как се решава този проблем? Трябва да е комплекс от решения. Трябва да има икономически решения, обаче трябва да се наблегне и на социалния, аспект на въпроса. Защото, примерно, една Германия е много богата, но раждаемостта там също е ниска. И аз би заложил на християнските ценности. Парите са важни, да. Икономическият пакет трябва да е доста добре подплатен. За да направиш семейство, да. Трябва да си финансово подсигурен. Трябва да се наблегне на християнските ценности, на уважение към семейство и на възпитание на младите. Тоест, ти си твърдо за християнските ценности, твърдо, като част от управление на държава, да. Европа и така нататък. Абсолютно. Семейството е запазило българския народ, което е капсулирало в себе си вярата и традициите. И мисля, че това ще спаси и не само България, и Европа. А какво разбираш под тези нови ценности, които ни се налагат? НАТО носило ценности, Европейския съюз носило ценности? НАТО, аз мисля, че не може да носи ценности, защото това е една морално устаряла организация, която е била създадена да противодейства на източния блок. И мисля, че е време да помислим за европейска армия и да отхвърлим влиянието на този военизиран блок. Да. Какво разбираме всъщност под европейски ценности? За мен това е една куха фраза. Аз лично не знам какви точно имат предвид под европейски ценности. Европейските ценности на държавите в Европа в древността се ослаблягали на християнските традиции. Да, но християнски традиции, християнски ценности, това нещо липсва в европейската конституция, ако мога да кажа. Абсолютно и това мисля, че е грешка, която трябва да се поправи. Чува ли ни Европа според тебе? Според мен Европа не ни чува. И вашия колега, господин Аспарухов, ме попита какво трябва да се направи, за да се сближат западноевропейците с нас. Мислих по въпроса и мисля, че първото е нещо, че трябва да изградим самочувствие. Защото уважавай себе си, за да уважават другите. Защото Западна Европа уважава много повече Орбан, който се явява враг, но те уважават достойния враг. А ние се явяваме като едни послушковци, които казват началниците от Брюксел и мисля, че за това никой не ни взима несериозно и не ни обръща внимание. Добре, да, ама виж сега Орбан как е атакуван, как има политическа борба с него буквално. Но въпреки това той отстоява интересите на унгарците. Абсолютно. Абсолютно и България трябва да постъпи по същия начин. Да отстояваме интересите и тогава ще ни уважават повече. За или против присъединяване към Вишеградската четворка? За. За. Темата за мигрантите, всъщност Вишеградската четворка беше отговор на мигрантската политика, ако загледаме по-задълбочено назад във времето. Каква трябва да е позицията на България? Ние се намираме, ние сме и външна граница на Европейския съюз. Значи против емигрантите, аз казвам, трябва да заложим на решаване на демографските въпроси в Европейския съюз. Мисля, че трябва парите за емигрантите, част от парите да се пренасочат към точно тази политика. И мисля, че ако Германия и другите държави изпитват глад за работници, винаги могат да потърсят работници от близки до нас по култура нации. Казвам пример от държавите, които още не са приети в Европейския съюз. Това са Беларус, Украина, Русия. Тези хора са много по-близки. Мислиш ли, че Русия има място в Европейския съюз? Една идея такава за голяма, значи, голяма Европа, голяма Евразия. Аз мисля, че Европа на нациите, Европа на християнските ценности, мисля, че Русия е естественият и завършек на този съюз. Това е много дълга и обширна тема. Много дълга и обширна тема, много дълъг и труден процес. Но дори да не стане член, той ще бъде един подходящ и добър партньор. А защо не е такъв? Какво пречи да бъде Руската федерация партньор на Европейския съюз? Говориме за търговия, говориме за бизнес, в крайна сметка. Мисля, че главната причина е НАТО и дългата ръка на щатите в Европа. Трябва първо да се отхвърли това влияние, да се помисли за европейска армия и тогава естественият път е сближаване към Русия. Да, но сега е политика на санкции. Абсолютно. Единодушно. Без значение дали са ПЕС, без значение дали са НПС, зелените и така нататък. Политика на санкции.
Така е. Какво правим в тази ситуация в един бъдещ Европарламент, ако ти си част от него? Опитваме се да намалим влиянието на щатите, вещателството им във вътрешната ли политика. Това е пътя. Знам, че е трудно. Точно това ще я да кажа. Абсолютно ще е постоянна борба, но ние трябва да се изявиме като една независима общност, която не може да позволи да някой друг да им диктува външната политика. Връщам се на темата за мигрантите и демографската криза, защото те са до известен степен свързани. Чуваха се аз по-рано и с предния гост, с Емил Благоев, го обсъждахме. Това искам да чуя и твой коментар. Всъщност какво се наблюдава? Изказваха се и през годините следната теза. Държавите от Европейския съюз има необходима работна ръка, държавите от Европейския съюз имат проблеми с демографската криза. Ще дойдат мигранти, тези проблеми ще се решат. Подобна теза, подобен начин на говорене, подобен начин дори на политика. Не, това изобщо не е истина. Значи историята показва, че дошлите мигранти, особено от мюсюлманския свят, първо те не се интегрират като в общността, не се интегрират на пазара на труда. Единствено тежат на социалните системи на съответните държави, които са ги приели. Това е моето мнение. Ако България сега бъде наложено да приема все повече и все повече мигранти, каква теза би изповядал ти в Европейския съюз и какво би казал на еврокомисарите? Твърдо против България, въпреки че има мюсюлманска общност тук, нашите мюсюлмани не са същите, те не са радикализирани като хората, които ще дойдат. Да, със сигурност не имат нищо общо с някои от Йемен, Афганистан и така нататък. Това ще повлияе, според мен, пагубно на нашата държава. Възможно ли тези, които идват, да радикализират населението тук? Вероятно е, защото тези, които идват, знаете, че Саудитска Арабия спонсорира такива хора и мисля, че ще влушиме нивото на националната си сигурност. Ролята на неправителствения сектор в нашата държава през годините то оказваше доста влияние върху правителствения сектор. Доколко това е допустимо и доколко не? Това не е допустимо. Единствено допустимо, ако се знае финансирането откъде е, както по примера на Путин, който осветли финансирането на всички неправителствени организации, защото това е един много удобен начин да прокарваш влияние през обществени институции. А между другото, често се дава Владимир Путин за пример в тази ситуация с борбата му с НПО-тата, които са финансирани от чужбина. Аз ще дам друг пример. Защо? Айде, некои ще не виж ги тези русофили сега тук, какво си говорят. Щатите. Колко НПО-та се финансират от чужди държави? В Израел. Може така ли да се финансира НПО от чужда държава? Добре, айде, защото ти е по-надреч. Една Япония. Там действат ли НПО-та с чуждо финансиране, които да говорят и да развиват някаква дейност? Не. Защо не и в България? Какво ни пречи? Пък нека да си има неправителствен сектор. Нека се чува гласа има. На абсолютно на хората, съм за. Това не е лошо, просто да се знае откъде идват парите и кой финансира, за каква дейност. За каква дейност. Най-наболява тема е Америка за България и нейната роля. Тук пак май пак се върнахме на Съединените американски щати. Абсолютно. Това е абсолютно параван, може би, на ЦРУ за извършване на операции и влияние на общественото мнение. Добре. Какво е твоето бъдеще? Извинявай. Какво в бъдеще виждаш ти на Евросъюза? Като съюз, като икономически съюз, като военен съюз, социален, хуманитарен? Как той ще продължи да се развива за бъдеще? Защо го задавам този въпрос? Защото проблемите пред него са много. Ето, една от големите икономики напуска съюза. Дали ще се случи тази година на 31 октомври или ще се случи до година, така или иначе, рано или късно, Великобритания ще напусне съюза. Знак за какво е това и всъщност какви години ни чака членството на България в този съюз? Чакат ни тежки години, защото Европейския съюз в момента е криза и трябва спешно да се реформира. Според мен трябва да се облегне на идеята за Европа на нациите, за залагане на европейските ценности в основата на Европейския съюз. Ако успешно не се реформира, и други страни ще последват примера на Англия. Възможно ли е България да последва този вариант? Сега, не може да говорим от името на обществото, да. Но има и такива настроения. Мисля, че по-скоро в момента едва ли ще стане България, но поне да опитаме първо да защитим нашите интереси. Да. И ако видим, че никой не ни чува и се влошава положението, аз съм за да потърсим алтернатива.
Защото докато ни слагат на втора скорост, ние свободно в един момент може да превключим на свободна и да се преориентираме. Добре, самия факт не е ли абсурден, че говорим за двойни стандарти в Европейския съюз, че говорим за Европа на няколко скорости? Самият този разговор не би ли трябвало да бъде абсурден и погрешен, в крайна сметка, като говорим за съюз, който държавите трябва да са равнопоставени, в който гласът на хората да се чува, на европейските граждани и така нататък. А ние обсъждаме такива теми, в които храните са с различно качество на един и същ производител, заплатите са различни, силна миграция, редица на решени проблеми, субсидиите са различни и какво ли още не. Значи отговорът за мен е един. Когато ни приеха в Европейския съюз, те не искаха българите в Европейския съюз. Искаха територията България в Европейския съюз. Искаха пазара на храните ни, искаха полезните изкопаеми, искаха геостратегическото положение на територията. Затова мисля, че оттам идва този проблем, че нас не ни чуват, просто бързаха да ни приемат, за да прокарат своите интереси. Тоест, ние се подарихме или ние се продадохме? Ми, може би и двете. Може би и двете. И за това не беше питан българския народ. Защото се бързаше да се направи тази коварна сделка. Аз мисля, че България не беше готова за Европейския съюз. А сега ни готвят за еврозоната, между другото. Да, това ще е още един пирон в ковчега на българския народ. Обезличаването и на българския лев и до този момент наистина БНБ ще стане музей. Нали? Той, абсолютно. Ще стане просто един музей вече. И това е още един лоз за упражняване на влияние. Ако помните случая в Гърция с Алексис Ципрас, когато му гласуваха банкова ваканция, извиха му ръцете и той вълни господин Варофакис. Да, финансовият министър. Аз много добре го помня. Още един лоз за влияние и за намаляване на суверенитета. Добре, имаш ли няколко приоритета, върху които ти, аз това го попитах и предните гости, теб, за да бъде равнопоставен разговор, между другото, всички ще ги задам, няколко приоритета, през които ти в следващите години би се заел от началото до края на своя мандат и би настоявал от началото до края те да бъдат изпълнени. Точка по точка, точка по точка би се борил, защото знаем, човек не може да седне на 100 стола едновременно, да се съсредоточиш върху няколко идеи, няколко теми, върху които да работиш през цялото време. Значи, първото и основното е демографската криза. Дори аз бих изготвил пакет от мерки, който да настоявам всеки ден да се приеме, защото това е най-наболелия въпрос. Европейското население се подменя, европейското население застарява. Другия въпрос е едината минимална работна заплата в Европейския съюз. Всеки ден аз ще им напомням за това. Всеки ден, докато не им омръзне и докато не ме видят, и без да казвам нищо, вече да се сещат. Всяка седмица имаш една минутка време за изказване в Европа. И всяка седмица за 10 секунди ще им го казвам, че това е напълно несправедливо и трябва да се вземат мерки, защото България се обезлюдява и заради вътрешната миграция в Европейския съюз. Безспорно. Добре, много ти благодаря за това гостуване. Много ти благодаря за темите, които успяхме да дебатираме с тебе в тези минути. Уважаеми зрители на телевизия Алфа, за финал искам да ви припомня. От днес започва и третата последна седмица за Политическа академия. Все още имате възможност да се запишете. Очакваме вашите CV-та и мотивационни писма, разбира се, за да видим какви са вашите виждания, за да разберем накратко какво искате вие да промените в Европейския съюз. Може да ги изпращате на www.ataka.bg/избори или пък, ако имате възможност, усетите ни ги лично, град София, площад Славейков, номерът е 4А, етаж 2, редакцията на телевизия Алфа. Ние ще ви посрещнем, ще ви приемем, ще дискутираме с вас и, разбира се, очакваме ви в предаването Политическа академия. Имате още точно една седмица. 5 предавания, в които може да вземете участие. При мен тази сутрин бяха по-рано Емил Благоев и допреди броени секунди разговарях с Радослав Иванов. Те двамата са победители, съответно в ден 10 и в ден 9 на Политическа академия. Основният краен дебат ще се проведе на 21-ви, когато и съответно чрез зрителския вод, чрез това вие как и за кого предпочитате съответно да гласувате, ще наредите и официалната листа на Политическа партия Атака. Така разбираме ние пряката демокрация. Без партийни назначения, без сложени хора. Виждате какво се случва сега в БСП. И за коментар на края на предаването искам да ви запозная с коментар на анализаторът Борислав Цеков. Той пише именно и конкретно за този скандал около БСП, листите и всичко това, което се случва. Борислав Цеков пише нещо много кратко и много интересно. То е, както обичам да казвам, храна за мозъка. Задава следния въпрос.
какво мислите за кандидат-депутатката, която заявява, че се чувства първо европейка, а после българка и е завършила в университета на Сорос в Будапеща. Това е от онази вредна порода и ЕС подлоги, които са готови и майка си да предадат за служба в Брюксел и потупване по рамото от уяден европлутократ. Това е третата в листата на БСП. Естествено, пак шуробаджанащина, номинация, дъщеря на някакъв квартален БСП шеф. Ей, такива праща БСП в Европарламента. Как да ви вярваме, аман, пише и в своя коментар Борислав Цеков. Наистина, помислете си, драги зрители, кои са хората, които изпращат големите политически сили у нас. ГЕРБ, БСП и ДПС евродепутати. Чии интереси защитават там и какво искат те да направят. Помислете преди да гласувате. Разбира се, участвайте ефективно и в гласуването, което ще се проведе и в следващите дни. Всичко зависи изцяло и само от вас. Това е пряката демокрация. Драги зрители, това беше всичко за днешното издание на Доброто Българи. Пишете ни винаги на sutrin@alfatv.bg. Винаги може да ни намерите и страницата ни във Facebook. Доброто Българи. От мен и от целият екип, приятели, успешен ден!